success is also not easy. We need to have the right platform. We need to find the right platform, or even the right boss, or even the right system. And I believe this is the reason why we are all gathered here today. I believe we all came here to look for an answer, to find out what this company, Riway, is really about. Когато си купуваме един продукт, особено когато той е с високо качество, това, което ние си казваме е: аз заслужавам най-доброто. За тези, за които имаме години изследвания, уникални многомилионни технологии и цялото това нещо като пакет има стойност. Бизнесът на Riway е за смелите хора. Няма значение дали си на 20 години, няма значение дали си на 50 години. Важното е, че ти можеш да тръгнеш наравно с всеки един човек и да направиш това, на което ти си способен. Колкото повече ние се стараем, колкото повече ние се идентифицираме с фирмата, толкова повече реално погледното ние можем да постигнем успехи. Всеки човек тук има шанс. Има шанс да изгради собствен екип и лидерска структура, да постигне финансова независимост, да промени начина си на живот чрез стабилен и устойчив бизнес модел. Riway не просто създава успешни професионалисти, тя изгражда лидери. Защо планът е толкова важен? Защото, както Уорен Бъфет е казал, идиот с план може да победи гений без план. Аз не се смятам за гений, затова предпочитам да имам план. Аз имам ясни цели, аз имам ясен план, аз знам, че мога дори да си помечтая и след това мечтата да я превърна в цел, защото знам как да я постига. Защото знам как се прави план. What are the three criteria that need to get ready? Do, learn, and teach. You need to learn first. You need to learn until you understand, and you are not fully understand until you do it. Once you do it, once you master the skill and the technique of bringing the team or solve the solution of this industry, and you can able to teach the new people that are joining your team. In an organization, it's a two-way thing. The less you calculate about how your contribution is going to bring benefit back to you, the more people will follow you. If you are a talent, remember, you will attract talent. And being a talent is the goal that you should aim for in Riway.